Скоро взимам книжка и в момента ще ранкетваме кой автомобил бих си взела за първа кола. Този Мерцедес страхотен е, уникален е, обаче се усещам малко неспособна да го карам. Особено за първа кола, 100% ще го... както Ауди ли е това? Да. И него ще го направя на манерка. Няма смисъл това да ми е първата кола. Голяма и този Мерцедес е много голям. Не е практичен за първа кола. Като цяло този филтър е с много луксозни автомобили, но не можах да намеря някакъв друг филтър. Също е много красиво. Харесвам Аудита. Обаче Просто аз съжалявам Аудитата, разбирате ли? Аз съжалявам тези коли, затова няма да ги сложа на горно място, защото ще ги удара. Знам си способностите. Това е. Реално това BMW. Обаче много приятели ми казват, че те не ги изваждат навънка, смисъл, те си стоят в сервиза. Но пък